срам. А той в момента има читав, не е някакъв такова. Това на ГЕРБ. Та ГЕРБ е той. Тип четвърти мандат е. Той ги би от първият тур с над 50%. Той много прави за града, но не знам, що така е станало. Не са стигнали парите си. Могат да обжалват, нали? Знае, че те са държавните поръчки са така. Излезте от кръговото движение.